Какво са, пичо? Аз съм The Assassin и сега ще играя Payday the Hay с... Дебе Савиевски! Да. Цъкам ready. Цъкам я. Да, First World Bank Map. Ние ще ги играем по части. Да, ще играме една мисия, втора мисия, трета, четвърта и пета. Смисъл, една мисия е един клип. Да. И... хубавото е... Ох, малко ми лагваше. По едно време, ма карай, спряма да ми лаги. Търсиме банк менеджера сега. Okay, на повечето места, мисля, че знам къде е. Качка се работа. Чакайте малко. А, какво стана? Я, и на мен ми дайте. Окей, окей, май... В неговия рум е. В рума ли си е? Ага. Намери ли го? Ага. Чай се изправям, ами да започваме. Три. Едно. Давай! One minute. Имаме една минута да унищожим камерите. Теп, как каза Бейн. Аз как ти? Не, не, не. Имаме си... Тук. Ще взема пачките. Най-много, най-много камери има в тази мисия. Лобито, да. Имам кейкарда. Ти какво искаш да вземеш? Термайта и дрилката или само термайт? Само термайт ще взема. Окей. Аз унищожавам камери и ти унищожавай. Да, унищожавам само. Профкил е много готин, ама гантът в него е, че не е много точен. Не е точен си. Доста си е точен даже. Не, при мен не е много точен, защото аз не случвам с такова. Пистолетчето се заглушите с трик пистола. Разкажи им кой ги прави с трик пистола. О, да, на това ги тъпиш, като му. А ти с това, а ти с М-ката? М-ката съм лека бос. Гейте, имам холографик. Жаваш ли камери, аз ти му взема другия термайк? Да, хора, аз не искам музика. Съжалявам, но просто... Малко дразнища. Не, дразнища, но просто не ми се слуша днеска. Може в друг клип да пускам. Но в тоя нещо сега... На един сам, че я пуснеш. Не. По-скоро само на един няма да я пускам. Камерите са унищожени. Така, окей. Кво е? Аре. Така. Бихим хед. Хетките. Слагай кейбл тайс. Слагам. Ще намеря банковата менеджерка. Ще е само... Той е само един. Круши! Аз троша неща, за да... Не! Остана е, убит цивилен. Убит цивилен, да. Също. Don't kill civilian. I'm not killing. Don't kill civilians, man! Не убивай цивилни, брато! Или мъж! Не убивай цивилни, мъж! Това е малко тъпо звучи. Махна това на холографика и да ще го махна на лента. Окей, аз ще го махна и сега. Кой ях ми гледа? Да, понякога. Понякога ще искам да игра без. Само че нали бейсна шарпшутър? Да. Да, шарпшутър, май да. Да. На шарпшутър. Ако раз си четли, май. А, тя е много яка. А? Тя е много яка. Кое? Емпа. Прави... А, отивам за компа. Да си оправим компа. Че ми е бъгнат. Отивам да оправя компа на готиния Алекс. Не, отивам да оправя компа на Виктор, да му го преинсталирам. Не можеш да го преинсталираш. Не бе в играта. Ти можеш да преинсталираш наистина. Не съм пробвал. Апгрейдс. Дават може. Бе, къде е отиде, брат? Къде? Чакай ме. Оф, айде бе, комп. Искаш да кажеш Хакстън. Това си съм Далас. Идвам.
Я? Чакай! Дышь, энергия-то. И вам! И каде си? И я смога. Ей сега! Няма да видиш една камера. Няма никакви камери. Не, да видя една камера. Оооо, лагни това лоби. Другото лоби. Кафетерията, кафетерията. Идвай ме, къде ходиш? Ми вон къде очисти малко. Аз съм чистачка, чистия. Чист. Да бъдат чисти хората. Добре, очистихме ги, сега са чисти. А, този е мръсен, очистихме го. Умри ме, тъпочинке! Откъде? He is dirty. Oh no! Shit. Вижте, вика, ти казваш oh no, и той вика yes. Ай. Нека електризира, да, осъм това. In drill area. Аз го гледам. Thanks a lot. Хедшоп! Хедшоп, бъде! Хедшоп! Още! Кой е по-як? Български или английски канал? Български. Окей. Okay. Който опитам дали да правя канал на английски, ама аз не искам. Говориш на английски? Да. Ама ти трябва, защото... Ама не искам. Да. Не го знам целия, но не знам. Но не знам много. Знам много, но не го знам целия. Търмайта! Идва, аз слушам камери. Аз не ги пугам до камери, така. Бах, тук. Ето е, пищаци ми цепат. Ей, че не! И аз така ги цепя с пистолет. Цепя всичко. Проши комповете ни проследят. Ай, комповете. Давай, отиваме. Един изстрел, не един удар. Аз ги... Даде си един изстрел и после другия го удари. Аз чупя картините и ги... Ще има много да плащат. Ако искат да оправят банката. Това е въобще банка ли е? Банка е? Виждаш, че има сейв, значи е банка. Тук много красиво е. Тук е така модерна. Модерна банка.
Каква е банка от 2009-та? Какво очакваш? Не е банка от 2009-та. Ами 2010-та създадена беше създадена... Не, 2011-та май беше създадена PDV-та. Иначе от 2011-та е тази банка. А PDV беше създадена от 2013-та. Да, ага. Сега сме 2014-та. А Майнкрафт 2008-та беше май. Майнкрафт трейлера и яка съм го гледала, ама. Еке. Кога? Беги, много време след това, да съм гледал това тогава Майнкрафт. Какво да скрича? Лампите. Лампите не може. Аз ще сруших. Е, някой. Но са малко отвънка, човек. Аз ги оттрепах тея отвънка. Идвам, човек. Окей. Атка. Да, кой искаш? Кой искаш? Кой искаш? Кой искаш, бе? Да ти кажа нещо. Кво? Здрасти. А, чао. Здра. Каста. Нищо. Чао. Let's go! Да грабваме пачките! Ти ограбвай парите, аз пазя отвънка. Но само аз, добре? Да. Аз тук пазя. Ма дай PD3 да има зомбита. Ти зомбита? Да. Зомбита. Ти ограбвай. Все едно сега играеш синглплеер на ограбването. Само че аз съм... отгоре. Играеш мулти, само че... Не няма толкова. Ограбваш. Не гледаш. Идва... отворен е сейфа и няма чингета, супер. Аз ограбвам още. Чух някакво чинге. Къде сега ти скочи луч? Ма. Да, много мърси. Има луч, бе? Да, знам. Това е секрет. Лича е секрет. Идвай, човек, аз ги очистих. Имам много пари тук на масичките. Вземи ги. Не виждам, какво правя? Виждам. Аре, преди мен. Ти колко ти бил, не уби? Май един. Аз нула. Не съм убил нито един. Уби два. А, не съм убил. Два, бе! Аре, бе, не ме уби, бе. Бих само един. Не ти пука, аз вървя, аз бягам. Чакай, аз ще мина по краткия път. О, не! Защо винаги онзи краткия път е затворен? Да, не, той е затворен. Сега ще сломим C4. А, вече сложи. C4! Така наистина. Давай, не лагне. А погледа до колко на лепът! Бягай. Булдозер! Уби ли си, Вилен? Не. Не ги цепи. Имаме повече време, отколкото миналия път. Да, не. Иди пука за тоя чайн. Иди пука за чушката! Колко е приятно да чекам зомбита. И да! Един съм убил. Нула! Еми взе
15. И да. Ох. Аз събрах 1000 хиляди. Цъкни Enter. Еми, това беше всичко от нас, край. Това беше от мен. Това беше от мен и... Тебе съвески. И... Аре, чао. Кажи чао. Чао, хора. Чао.